Дойде време за Мърда Competition 2022. Стартираме състезанието с различни правила и различни условия. Този път имаме три инструментала, от които може да се възползвате. Три различни стила. Трап, дрил и един мелодичен. Всеки, който иска да участва в състезанието, трябва да си избере един от трите бита. Битовете ще бъдат качени в сайта ни, в канала и в описанието ще има линк за сваляне. След като сте избрали въпросния бит, пишете си текста, записвате песен върху него, заснемате видео и ни го изпращате на официалния имейл, който сме дали в описанието. 10 най-гледани видеа отиват на финал и оставаме на аудиторията да реши кой да бъде победител чрез гласуване. Наградният фонд за победителя от състезанието е 1000 евро, ваучер на стойност от 500 лева за сайта ни, договор с лейбъла по избор и цял албум продуциран от нас. Крайният срок за изпращане на финализиран проект е 1 март. На 7 март всички видеа се качват в канала и на 7 април се избират 10 финалисти, които ще се борят за голямата награда. Ще имате 2 седмици да гласувате за тях, докато се разбере кой е истинският победител. Играйте честно, не дейте да купувате гледания. Всеки един проект се следи от нас и се вижда от откъде идват гледанията. Всеки, който купува гледания, ще бъде дисквалифициран и ще отпадне от състезанието. Успех на всички и само честна игра!